С новото и модерно масажно легло вече може да се работи на няколко отделни полета на човешкия организъм, обясни доктор Диана Геронтиева от сектор физикална и рехабилитационна медицина. Масажното легло на практика се състои от ролери, които се движат по хода на гръбначния стълб, почвайки от ломбалната, стигайки до цервикалната област. И тези ролери са изработени от турмалин, които се загряват в същото време, освен че извършват масаж на китайските точки, намиращи се край гръбначния стълб. Загряването е от 40 до 70 градуса. Движението е в S-образна форма, каквито са нормалните извивки на гръбнака. По този начин постигаме обезболяване при плексити, радикулити, при дископати, дискови хернии. Отделно самите точки имат връзка и с вътрешните органи. Оттам се въздейства стимулиращо върху всички вътрешни органи на човек. Към самото легло има и два отделни апликатора. Единия е с 5 глави, другия е с 11, с които може да се въздейства върху крайниците, примерно. Горни, долни крайници, когато имаме проблем. Масажното легло се назначава при ставни болки и болки в мускулите, също и при тендовагините, тъй като действа болкоуспокояващо и противовъзпалително. Вече определят се дозировки. Дозировките могат да бъдат различни в зависимост от остротата на заболяването. В рехабилитационния център ежедневно се обслужват около 150 човека. За всеки пациент терапията е индивидуална и се назначава от лекар-ординатор в сектора. Сред противопоказанията са остеопорози и фрактури на гръбначен стълб. Болни с онкологични заболявания, болни, които са склонни към кръвени кръвоизливи, които имат инфекциозни заболявания, заразни заболявания, бремени също не са показани. Новият апарат може да се използва както от здравноосигурени пациенти, така и срещу заплащане.